Вау, не мога повярвам, че сте жив. Какво става, хора? Аз се видя, че това е едно бързо видео. Може би, да. Не мислех, че ще правя още едно такова видео, но ето ме на. Това е kinda сатира в момента. Бях се отрекал от този стил, защото просто като си направих второто, вие забелях, че прекалявам много български видео. Така. Тук в момента ще говорим за един канал, който преди съм правил видео на него, който някакси магически се завърна от умрелите. Та, нека ви разкажа малко повече за този канал, за хората, които не знаят. Това беше видеото, което се казваше магическата клавиатура. И това беше на един канал ChrissyBG, който се е такъв малумен клип. Ако искате да го гледате, ще има линк долу в описанието. И всичко беше окей, нали? Смисъл. Второто ми видео на сатира отказа се, защото това не ме радваше просто какво правя. Че дразна някои хора, че дразна хора. И така. Тя е написана там някакви позитивни коментари от нейния профил. И тук става интересно. Та ето това е клипа, от който започна всичко. Коментарите тук повече са позитивни. И това също е новият канал на тази ChrissyBG. Юкрафт, много яко видео, 3 усмивчица. Добре, тук ме пита някаква пича на колко си и си мега пича. Така, ClashBG какво? На колко си и си мега пича. Знаеш ли кой съм аз? Аз съм ChrissyBG и аз снимах този клип, а този педерас Илянчо ме излага. Деба смурдала Илян, така. Нали аз тук съм говоря, бате, защото съм ретард и търся драма. Коса правиш, дори това не си ти, олигофрен. Тук това се нещо прищракал му тук малкия мозък. Илянчо е смардел. След това аз съм отговорил, плиз научи се да пишеш. Той ми отговаря расист. Тук малко игра Google преводач, защото не си бях и у нас. И тук Илянчо мокни го ведо, заради теб си направих нов канал. Време е и него да ти го съсипя. Радвай се. И вземи да се учиш от Google при смехулка такава. Чакай малко. Какво означава думата присмехулка? Аз съвсем сериозно не знам. Въпрос.com. Фак, не мога да го отворя. Така. И той отговорил наистина, и аз. Вземи си го изтри този канал. И аз сега не мога да разбера тая какво говори. В смисъл, някакво такова. Чакай сега. Аз съм ChrissyBG и аз снимах този клип, а този педерас Илянчо ме излага. чакай малко. Аз не знам как звучиш, в смисъл не помня. Плюс това нямам ти скайпа, нямам ти абсолютно нищо. Как съм те излагал? Не съм коментирал на нито един твой клип, освен на този канал Юкрафт, което после ще ви кажа. И искаш да кажеш, че ти всъщност си снимала този клип и се ебаш сама със себе си. Ебати логиката. Боже господи. Не, сериозно, това какво трябва да е? Когато не мога да формулираме... Не, знаете ли какво? Дайте да формулираме изречението. Тя иска да каже, ти знаеш ли коя съм аз? Тя говори за себе си мъжки род. Добре. Аз съм ChrissyBG и аз снимах този клип, запетайка, а този педераст Илянчо ме излъга. Точка. Деба смурдела Иля. Човек, моля ти се, вземи, призовавам учебника по български да те научи малко. И сега разбрах нещо, че който да го е писал този коментар, в момента преебава канала и на приятелите си, защото този канал е общ. Искам да ви поздравя, честито. Аз ще помоля и Уидера да направи видео. И ако Уидера направи, просто си правете нов канал и просто не се мяркайте около мене. Плиз. Това е най-новото им видео, Sonic Run епизод 5, с толкова хубаво качество, в смисъл, кой ти го дава това качество, съм сериозен смисъл, това е
8К, в смисъл, какво говориш, ти луд ли си? И тук аз съм го диснайкал, естествено. Извинете ме. И аз тук съм написал открадна го заради онова. Аз нали като бъзик, в смисъл, защото съм го написал с латиница. Иланчо АБА Outsider. Вау. Браво, браво. И аз някаква смешка. Имам, и тя ми е отговорила, или той, или... Имам приятел, който ще ти хакне канала и ще те направи за смях. Да ми хакнеш и да не ми хакнеш канала. Да, вярно, канала ми е едно от най-важните неща. Обаче аз ще мога да си го възвърна, тъй като имам приятели, по-големи ютубъри. И аз някакъв чакам. Добре бе, тук няма да отговарям, дори не си го, няма да го чета, дори не си го написала правилно. Не знам, написал, наклонена чертичка написала. Ще могна, ако изтриш видеото за магическата клави доларче, атура. Става ли аз? Не, аз правя много видео. Еми, съвсем сериозно мисъл, аз не бих. И как разбрах, че този канал е общ. Така, тук има някакво видео, Block Strike от Юли, което пак е на ябаси якото. Така, чуете, запомнете го този глас. Така, ще отидем малко по-надолу, в смисъл, не малко, а много по-надолу. Така, bye Ucraft. Ето. Ти нали се махна, бе, що пак ти има в видеото? Ето, то коментира навсякъде, мраза го. Чао, найши, колко ми е бегай. Добре, дайте сега малко да покажем какви са всъщност тяхните интрота. Така, почваме. Intro from Dani 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. Искам просто... Това е интрото. Първото интро. Второто интро. Така, къде е второто интро? GTA Vice City Intro. GTA Vice City Intro. Просто... Minecraft интро. Survival... О, чакай. Survival with... О, не. Не. Тогава хора ще ви помоля да направим един малък рейд. И... Да, просто плиз. Ей, аре. Довиждане и ще качвам малко по-често вече, смисъл. Защото сега училище, едно лятото качвах през 2 или 3 дена, сега качвам през една седмица. Да. Айде, писал, чао.